И здравейте, хора! Днес ще ви направя анбоксинг на покупките ми, но не само моите. И на мене. мене. Айде на мене. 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 Чакай, да познам къде са ми моите покупки. Сега. Хора, вижте. Благодаря. Тук ядохме като луди. Тук имам и мои неща. После. Аз отварям моите неща. Сега, да, аз ще... Аз да ги давам. Това е едно от нещо на Анито. Дам ти Това е моето. Ти ми даваш Само да ти моето. кажа, Ани, че на Добре. мен се беше случило същото нещо и много трудно. Чакай, сега ще ви покажа моите неща. Това е едното. Не знам къде ще ги слагаме. Това са тия пликчета, които си ги взех. Бейби платна. Те са моите. Какво? Не. Я да И не двете имат трябва... моите такива. Да, твоите са. И двете имат такива. Да, that's mine. И двете имат такива. Скери Аз не, аз ще ги оправя. Може? Майко. И двете работи си взеха. Това са... Това е моето. Това е на мама. Лено, ти не си си Чакай, взела. дам аз на Ани. Лело! Дай, трябва да ги Така, показвам. това също е на Ани. Това е на Анито. Айде мерси да поздрави. Не, това е на Ама, Анито. трябва Това е да- Ани. Това е за Анито. Това е на... Ето, видя ли? В моята чанта да си Така, анбоксна. и Това е на моята това е приятелка. нашето. Ето виж, Лено няма нищо. Това ли беше, брат? Да. Това е на Айде, моята слагай. приятелка. Това е на Анито там. Да, Да, само няма нищо да падне. Айде. Дайте моите неща да анбокснем. Пътеките. Да, чакай, аз имам да си... Дай, мамо, дай ми чакай. твой телефон, Ани. Хора! Не, Те ще ме снимат тук. Да. Там, че как ги спрачка. Мале, там ми е телефона. Направо и при теб. Там ми е телефона. Така, хора. Да. И с тази... Ани, кажи, какво предизвикателство направихме? И мене стресна. Извинявайте. Хора, тук мама... Купуваме, тя трябва да ми купи Арима. три неща на мене, аз на нея и така. Обаче аз ми взе 5 неща. Не искам, този телефон ми трябва, за да мога тук да оправя. След малко ще го дам. Сега, беше Лена. подарила едно такова Не взе. знае. Трябва ми този. Само да се изпука. Това е балея. Аз ще И да показвам. може да ми го даде. Пак. Пашина ще си. Краставица пачове. Извинявай, че направям. Хора, нали това е за деца? Маска с витамин С. Хора, абонирайте се за втора част. Много